Как се казваш? Как се казваш? Я оближи. Я оближи. Още няма по-по. Я силни. Силни. Я прегърни. Я прегърни. Заспи. Не. Вземи си шапката. И я служи. Вземи шапката и я служи. Служи се на тебе си. Служи се на себе си. Елфите. Ако се изкъпят, ще направя тези хвоздите и ще излезат. Според тебе не прилича на Турция, нали? Не прилича. На колко годинки е това нещо? На колко години са? Балала? Да. На 5. Да. Бала. Това е лудо дете, моля ви, пазете се. Не се поръчва за деца на 2 години, няма мога бяга. Извинете! Извинете! Той целува всеки! Чако ме види. И го ближе по краката. Грус, грус. Добре да целунеш това. Отколкото. Да. Не. Той струва пари. No.